Сега ще ви покажа един метод, чрез който да имате поглед на това, което са свършили вашите служители за деня или за седмицата, зависи кога ще им го проверите. Тук използвам универсалният планер на SSB. Сега ще мина по стъпките и ще ви покажа какво можете да правите и вие. Също имайте предвид, че по този начин и вашите служители са по-продуктивни, защото виждат реално какво са свършили през деня и не си губят времето в излишни неща. Първото, с което започваме, е да отбележим какъв ден е днес и кой месец, кой ден от седмицата. Виждате, че разделям на две полета общо взето самия дневен лист. Едното е дейности и другото е резултати. Сега след малко ще ви стане още по-ясно за какво ви говоря. Когато попълвате такъв тип планер, виждате какво сте направили, какво предстои да направите и не забравяйте абсолютно нищо. А когато става въпрос за вас като собственик, можете да отворите и да видите реално за какво плащате, от какво има нужда вашият служител, за да бъде по-добър, да му помогнете да си организира графика. Първото нещо, което съм записала тук в един много приличащ на моя ден, но съм го попълнила специално за вас. От 9 до 10, тук използваме метода на блоковете, от 9 до 10 отговарям на имейли и изготвям оферти. И веднага срещу това съм записала резултата. От този час работа са 12 изпратени имейла и 3 подготвени оферти. Тук дори съм записала имената на фирмите, на които са направени офертите. Много често служителите ни се опитват да хитруват и ако нямате това поле, в което да видите точно на кой е била изпратена офертите и съответно, ако имате някакви въпроси или нещо, трябва да доуточните, обсъдите, да можете да го направите конкретно по случая на съответната фирма. След това в 10:30 съм записала студени обаждания за запълване на графика за срещите. До 10:30, всъщност от 10 до 10:30 това са студени обаждания. Резултатът са 3 уговорки за тази седмица. Тук е добре също да бъдат описани кои са конкретните уговорки. Хората, имената на хората с телефоните някой път си пиша. Защото така всичко ми е на един поглед разстояние. Винаги мога да се върна и да намеря конкретния телефон на човека, с който съм разговаряла. След това съм си записала от 10:30 до 11 почивка за кафе. Много често взимаме почивки за кафета, за цигари, за разговори по телефона, които не се отбелязват. Изисквайте тези неща да бъдат отбелязани. Не, че ще ги преспаднете от работния ден и ще накарате човека да работи повече, освен ако не злоупотребява наистина. Но честичко съм виждала как взимаме някакъв такъв повод, т.е. използваме повода да изпушим по цигара, за да си починем, за да се скатаем от работа и тези неща се трупат. След това съм записала организация на доставките и комуникация с доставчици от 11 до 12 часа. При мен така се случва, но при вас деня ще е различен. За мен е важно да проверя как се движат доставките, дали ще има някакво забавене, да използвам онзи лист чакащи, за да напомня на някой нещо. Извинявам се за вятъра, но нищо не мога да направя. И ето тук съм записала забавяне на доставката на микс. Тоест, тук има някакъв проблем, който трябва да се обсъди. На края на деня, когато разглеждам този график, който съм написала, си отбелязвам. Тук ще видите, че съм си отбелязала задачи. Виждам кога ще ги свърша. Правя си някакви други изводи и неща, които да ме предвижват напред, да не ме забавят и да всичко да върви едновременно, да не преча пък на някой друг от екипа да си свърши работата. И така, продължаваме с обедната почивка. След това среща на търговски екип и новите таргети. Записала съм си бележки. Петър прави малко срещи и Ванина не умее да отговаря на възражения. Надявам се, че разбирате моя почерк. И тук съм си сложила веднага бележки на случай следваща среща с търговски екип и намери ментор на Иванина. Кой ще е най-подходящ да научи да отговаря на възраженията?
След това минаваме нататък между 3 и 4 обаждания на стари клиенти за препоръки след продажбено обслужване. Между другото, може да използвате този пример и за един добър график и прилагане на метода на блоковете за един търговски екип или за един търговец, защото е важно да бъде запълнен графика, важно е да бъдат проверени как се движат доставките, а после срещите, обажданията на старите клиенти за да ги чуем как са, що са, имат ли някакъв проблем с покупката, искат ли да си купят нещо друго, може ли да бъде по-добра работата им с продукта, който сме им доставили. Това винаги се оценява и правим по-добър контакт ни с тези клиенти. След това съм записала от 4 до 5 работа по новата оферта за сезона и маркетинг календар. Знаете, че винаги имаме такива админски работи, в които трябва да подготвим следващите неща. Пак казвам, ако вашия ден е различен, както най-вероятно ще бъде, просто не е нужно да имате всички тези неща. Използвам го за пример да видите какво пиша и кога го пиша. И тук бележка също. Виждате, че в зелено след това съм си отбелязала задачите, които трябва да последват. Насрочи среща с дизайнерите, подготви бриф за компанията и след това в 6 часа да планирам утрешния ден. Винаги така правя в края на деня. Преглеждам нещата, които са се случили в този ден и разпределям задачите в следващия или по-нататък през седмицата, когато трябва да бъдат свършени. Тук отново ще видите, че не пропускам да запиша резултата от обажданията на старите клиенти. Това са препоръките, които са били взети. От Експрес 2 нямаме препоръка, което означава, че тук може би сме се разбрали да се чуем по-късно или ще им прозвъним след известно време. И така просто по този начин предварително запълваме графика си за търговски срещи или пък обаждания, за да не оставаме в дни, в които нямаме какво да правим. Това може да приложите, т.е. да вземете по един универсален планер на всеки от вашите служители и да записва всичко, което прави в деня. Аз лично записвам и своите, както ви казах, защото това ме прави много по-продуктивна и ми помага да делегирам някакви задачи, които могат да бъдат свършени от някой друг, а пък ми отнемат повече време. Тоест, имате материал за анализ, как може да бъдете вие по-продуктивни, екипа ви, фирмата и така нататък. И съответно бизнесът да ви бъде много по-успешен. Благодаря ви, че бяхме заедно. Оставям отворена за въпроси в коментарите.